Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Течко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Темата на днешната презентация е значението на ранната стимулация. На какво ще спра вниманието ви днес? Отначало ще говорим за ранното мозъчно развитие, след това ще се спрем на трите вида стрес, ще допълним вашите познания за това, как се изграждат дълготрайни връзки с детето и ще завършим с особеностите на темперамента на детето и как да го подкрепите. И така, ранното мозъчно развитие. Добре е да знаете, че мозъкът на бебето започва да се формира още от третата седмица на бременността, но продължава да се развива бързо през първите няколко години след раждането. Развитието продължава по време на детството, но с много по-бавни темпове. При раждането мозъкът има около 100 милиарда нервни клетки или неврони. Тези неврони се свързват едни с други. Обикновено тези връзки помежду им са от около 700 до 1000 за секунда. Виждате колко интензивни са мозъчните процеси. По този начин нервните клетки се свързват помежду си в системи. Благодарение на тези системи, детето може да вижда все по-добре, да чува все по-добре, да мисли все по-точно, да се движи, да усеща, да изразява емоциите си и много други неща. Тези системи се формират и усъвършенстват, когато детето трупа опит и се научава на нови дейности. Всеки опит, който бебето преживява, влияе върху начина, по който в мозъка се правят тези връзки между невроните и осигурява основата на функционирането на мозъка през целия живот на детето и на възрастния индивид. Впоследствие, голяма част от тези връзки между невроните отпадат, загубват се, особено ако те не се използват системно. Но заложени един път, те са условия за все по-добри мозъчни функции. Принципът е на използвай или го загуби. Заздравяването на тези междуневрални връзки е благодарение на реципрочните взаимодействия между родителите и бебето. Какви са тези реципрочни взаимодействия? Те са нещо много простичко, с което вие вероятно вече сте запознати. Ако бебето ви се усмихва, усмихвате се и вие. Ако той ви гледа в очите, и вие също го гледате в очите. Ако то посяга към играчка и не може да я достигне, вие му помагате да стигне до играчката. Когато бебето е малко по-голямо, можете да играете, например, на играта куко. Това са все примери за едни реципрочни и позитивни взаимодействия между вас и вашето бебе. При липсата на подходящи или адекватни дейности помежду ви, се нарушава във времето способността на детето за обучение и могат да настъпят във времето поведенчески отклонения или забавяне в развитието на детето. Мозъкът на детето заедно с това се отличава с пластичност. Това означава, че новите връзки между различните неврони се образуват много лесно, много бързо, но заедно с това детският мозък е по-раним на неблагоприятни въздействия в сравнение с мозъка на възрастните. Нека сега обърнем внимание на трите вида стрес. За какво става въпрос? Да се научи как да се справя с неблагоприятните фактори е важна част от оптималното развитие на детето. Когато се чувстваме заплашени, тялото ни активира различни физиологични реакции, включително се засилва сърдечният ритъм, повишава се кръвното налягане и се освобождават хормони на стреса, като например кортизол, адреналин. Когато едно малко дете се чувства закрилено от взаимодействието и взаимоотношенията с възрастните, които му дават чувство за подкрепа, то се научава да се справя с всекидневните предизвикателства, а системата му за реакция на стреса се установява в изходно ниво. Учените наричат това позитивен стрес. Поносим стрес е налице, когато по-сериозни трудности, като например загуба на любим човек, природно бедствие или плашещо нараняване, се неутрализират от грижовни възрастни, които помагат на детето да се адаптира. И по този начин смекчават потенциално вредния ефект на неестествено високите нива на стресовите хормони.
Когато детето е подложено на силни, чести или продължителни неблагоприятни фактори, като крайна бедност или многократно насилие, без да получава подкрепа от възрастни, стресът става токсичен, тъй като прекалено високите нива на кортизола увреждат развиващите си мозъчни връзки. Освен посочените фактори, които са изключително силни и въздействат върху нивата на стреса, други важни рискови фактори, например, са недостатъчното или неоптималното хранене, депресия от човека, който обгрижва детето, неблагоприятни взаимоотношения в семейството и други. Значителните неблагоприятни фактори в ранна възраст могат да доведат до проблеми за цял живот. Комбинацията от токсичен стрес, преживян на ранен етап от живота и често срещаните фактори, водещи до такъв като, например, бедност, малтретиране, пренебрегване или неглижиране на детето, злоупотреба с вещества или психически заболявания на родителите, както и излагането на насилие, може да окаже цялостно неблагоприятно въздействие върху физическото и психичното здраве на индивида. Колкото повече са неблагоприятните преживявания в детството, толкова по-голяма е вероятността от забавяне в развитието и други проблеми. При възрастните с повече неблагоприятни преживявания в ранното детство има по-голяма вероятност за здравословни проблеми, включително алкохолизъм, депресия, сърдечни заболявания, диабет и други. Добрата новина обаче в случая е, че вие като родители можете да направите промяна, можете да подкрепите вашето дете възможно най-рано в неговото развитие. Вие като родители и останалите хора, които обгрижват детето и са част от живота на детето, контролират количеството и вида на преживяванията, които детето получава. Средата, която осигурявате, ще помогне на вашето дете да достигнете най-добрия потенциал в по-късен етап от живота. Благодарение на ранното добро взаимодействие между вас и детето, детето ви ще стане умно, ще има по-добри успехи в училище, ще се адаптира по-добре към средата училищна и нататък във времето и има шанс да бъде по-успешно и по-щастливо от израснало дете и по-късно индивид. Как изграждате сигурна привързаност с вашето дете? Ето някои важни моменти, на които искам да обърна вниманието ви. Всички деца се нуждаят от обич. Те също така имат нужда да се чувстват сигурни, да получават и да проучват и да изучават своя свят. Не е достатъчно да обичате децата си. Те трябва да чувстват вашата обич и да могат да имат доверие във вас, за да развият една сигурна привързаност. Благодарение на това, вие може да осигурите едно нормално нервно-психично развитие на детето. А това нормално нервно-психично развитие на детето включва обичайно 4 сфери на развитие. Развитието на речта, развитието на социално-емоционалните взаимодействия, които да бъдат стабилни, когнитивното развитие, което включва способността за обучение, мислене, решаване на поставена задача. И последната сфера на това нормално нервно-психично развитие е двигателната активност на детето. Сигурната привързаност към възрастния засяга всички области на това развитие. Обикновено децата със сигурна привързаност имат по-добро мозъчно развитие, с повече връзки между мозъчните клетки, по-добри оценки в училище, по-добри комуникационни умения, по-напреднали езикови умения, по-голямо желание да проучват и изучават своя свят, по-добри социални умения и се сприятеляват и поддържат приятелствата по-лесно, имат по-добри умения за решаване на проблеми, за справяне с проблеми, по-малко агресивно поведение и по-малко поведенчески проблеми, по-добър контрол върху емоциите и по-добри взаимодействия с другите. Едно взаимоотношение между родител и дете започва преди раждането и е силно повлияно през първите няколко години от живота. Сигурната привързаност може да нараства, когато детето и родителя се наслаждават на времето заедно. Ето някои предложения, които ще помогнат на детето ви да формира сигурна привързаност към вас. Тази привързаност би трябвало да бъде използвана на всякаква възраст и етап от развитието на детето. Например, гледането в очите е важно. Давайте на децата цялото си внимание, когато те ви говорят. Това им показва, че те са важни за вас.
Децата се нуждаят от нежно докосване. Прегръщайте, гушкайте, милвайте и масажирайте децата, за да почувствате вашата обич. Давайте им физическа утеха, когато са разстроени. Погрешен е вече старият принцип, според който е добре бебето да поплаче повече, за да можело да се развие белия дроб, иначе той нямало да се развие. Избягвайте да оставите бебето да плаче нескончаемо. Добре е то да усеща вашето присъствие и вашата обич. По описания вече начин. Вземете плачещото бебе. Не карайте децата да прегръщат обаче, ако те не обичат да го правят. В този смисъл бих искала да обърна внимание, че още при бебетата, а и в ранна детска възраст, децата формират своите предпочитания към това, по какъв начин предпочитат да бъдат успокоявани. Едни от тях обичат да бъдат гушкани. Други обичат да им се говори. А трети обичат да гледат, да наблюдават. Имайте предвид, че някои деца не харесват един от тези начини за комуникация с вас. Т.е. има деца, които не обичат да бъдат много често гушкани, други, които не обичат да чуват много често вашите думи. Има и трети, които не обичат да наблюдават много добре.